Senior Table into the blue corner, please welcome the boxer representing Uzbekistan, Bogdirov. Ето, че дойде време и за последния финал в нашата програма на живо в ефира на B1B Sport TV от финалите за 72-то издание на турнира за Купа Странджа. При най-тежките над 91 кг. Един срещу друг, Цотне Рогава от Украина в червено срещу Бохходир Джололов от Узбекистан. Последна битка в боксовия маратон в нашия ефир. До тази категория, как стигнаха двамата финалисти. Белберов, нашия Петър Белберов, снощи в полуфинала. Много нелепо още в първите секунди получи травма в бицепса на дясната ръка и Цотне Рогава без борба буквално продължи на финалната среща. При това Бохходир Джалолов за финала се справи с 4 на 1 сарийски гласа срещу Гюрген Хованисян от Армения, който при това пък бе елиминирал нашия представител тук, натурализирания кубинец Ернандес на четвърт финалите. Да видим дали ще има трета титла за Узбекистан. Ще я донесе ли Бохходир Джалолов или Украина чрез Цотне Рогава ще триумфира. Украинците до момента загубиха финала на Елхени Барабанов, но пък Александър Хужняк без борба спечели. При това Ана Лисенко също не се яви. Така че един златен и два сребърни медала за Украина. Видим, те имат четирима финалисти, колкото и Русия. Най-много с пет е България, повтарям, може с по три Узбекистан и Казахстан. Двама Молдова и по един Финландия, Бразилия, Щатите, Армения и Индия. Добре ще ги различавате двамата. Цотне Рогава, Украина в червено срещу Бохходир Джалолов от Узбекистан. Малко по-високи е узбека. Внимателни са и двамата. Тук наистина вече ударите са най-тежките възможни. Над 91 кг, така че може да приключи само с един удар в боя. Узбекистан определено вече с големи претенции в бокса. Доволни са в лагера на узбека, тъй като пласира един удар в главата на съперника. Не можахме да видим Цотне Рогава, аз поне си мисля и се надявах Петър Белберов, не беше се случило неприятно стечение на обстоятелства, да го наблюдаваме сега в финала срещу представителя на Узбекистан, но случват се и такива неща. Най-после се престраши малко и отръгне напред украинеца, обаче увисна удара му. Секунди, мисля, че ето, чак накрая си размени. Не знам защо така се получава точно по време на гонга. Но да видим също и в втори и третия рунд.
Начало на втори рунд и последния финал от 72-то издание за Купа Странджа между Цотнер Югава от Украина в червено и узбека Бокходир Джалолов. Тъм започват така леко да показват това, на което са способни. Тук още веднъж ще кажа, бронзов медал по нещастно стечение на обстоятелства за нашия Петър Белберов, получил травма в началото на полуфинала. След успеха на Радослав Пантелеев, може да приключим много така успешна изява на нашите национали. 300 бойци от 35 държави участваха в този турнир. От тях 23 бяха нашите момчета и момичета. 8 стигнаха до битката за отличията и там завоювахме 5 златни и 3 бронзови отличия. Сега дали Узбекистан ще стигне до трето злато или Украина до второ. Русия също беше с 4 представители. Хвърляки поглед върху финалите. Карина Тазабекова бе надиграна от нашата Станимира Петрова. След това Иля Попов взе титлата до 63 кг. Павел Сусулин не се яви служебно. И загуба и за Руслан Колесников, така че руснаците само с една титла, нещо рядко срещано. Не само на Странджа, и за големите първенства. В дело лицето на Иля Попов от 4 финалисти. Един златен и 3 сребърни медала. Обикновено може да кажем слабичко представяне на сборния. Може би да окачествим добро представяне на молдовците с 2 сребърни отличия. Все пак стигнаха до финала. Последни секунди на този втори рунд между Цотнер Югава и Бокходир Елов. Няма надмощие някакво един от двамата. Така че явно и тук всичко ще се решава в финалните 3 минути. Начало и на последния рунд от последния финал в програмата на 72-то издание. Международния турнир за Купа Странджа на живо в ефира на BioAmbi Sport TV при най-тежките 91 кг в червено украинеца Цотнер Югава. Срещу него в синия тъгъл Бокходир Джалолов от Узбекистан. По-висок е узбека и опитва се да пласира. Удари от дистанция, да държи на разстояние своя съперник. По-плахи са атаките на украинеца. Рядко тръгва по-смело напред. Но мисля, че тук трябва да го направи в последните 2 минути, ако иска да стигне до златото. В противен случай, мисля, че Узбекистан е на път да стигне до трета титла тук на турнира в зала София.
Доста подвижен е узбека за тези килограми и за тези параметри, които има. Висок на ръст. Много стойка. Подхлозна се тук. Успя сега. Много рядко стига до попадение и двамата. Сега добре излезе. С по-голямо самочувствие, като че ли по-голям опит е узбека и кажете, води боя. Отстъпва. Стига до позиция, атакува. И доста умело избягва, въпреки големите габарити, атаките на съперника, които пък са и много рядки, казахме. И недостатъчно агресивни. Цотен ругава, сега ето той пък последните секунди приканва съперника си го да атакува. Много превъзбудени са в щаба на Узбекистан. Но сега видяхме и забележка да не използва изрази Цотен ругава. Като може би усеща, че няма големи шансове, но продължава да танцува по ринга, което означава и показва, че е по-свеж. Узбека сега получи един удар обаче от Цотен ругава. Твърде, твърде малко. Хубав ляв завършва този двобой. И очакваме да чуем името на последния победител в тази годишното издание на Купа Странджа. Очаквахме 4 на 1 сарийски гласа за Бог Ходири Олов. Виждате и убедително, единствено румънския съдя е дал предимство на украинеца. Така той е и последният победител в тази годишното издание на 72-то на турнира за Купа Странджа. Усмивка по лицето на Бог Ходири Олов от Узбекистан, шампион в категория при най-тежките над 91 кг. Сега очакваме и награждаването в последните две категории. Ladies and gentlemen, your ceremony for men's super heavyweight category begins. Нека да поканим на подиума нашите медалисти. Взимайте медалите за да подиум. Медалите дипломи ще връчи. Медалствен дипломат ви презентът by Mr. Атанас Николов, Competition Manager of Stranger 2021. На трето място носители на бронзови медали за мъже в категория плюс 91 кг. In third place and winners of bronze medals in men's super heavyweight category are Petar Barberov representing Bulgaria and Jurgen Kufnanasyan representing Armenia. На второ място е носител на сребърен медал за мъже в категория плюс 91 кг. In second place and winner of silver medal in men's super heavyweight category is Zofne Ergar representing Ukraine. И носител на златен медал за мъже в категория плюс 1 кг. And the winner of gold medal in men's super heavyweight category is Bukhudin Yalov representing Uzbekistan.
скоро не желаем вам отпустить из дам. Виждате и призьорите в последната категория в това издание на Купа Странджа 72 над 91 кг шампион Бокходир Ялов от Узбекистан, сребро за Цотни Рогава от Украя, бронзови медали за Гюрген Хованесян от Армения и нашия Петър Билберов.